Виждали ли сте по филмите онази прословута сцена, в която сервитьора идва и реже картата с ножица най-демонстративно? Ей така, без да го интересува, че герой се излага страхотно пред потенциалната жена на живота му. За да не ви се случи и на вас, изгледайте до край епизода ни на Ти с парите, посветен на кредитните карти. Бъди на Ти с парите. Да започнем от начало. Какво е кредитна карта? Това е банков продукт, който с две думи ни позволява да правим покупки с пари на заем от банката. Това е отделна сметка, по която има отпуснат от банката кредитен лимит. Кандидатства се лесно и после използваш кредитната си карта в продължение на 5 години. Кредитната карта е супер удобна за всякакви покупки, включително и онлайн, когато нямаш в момента достатъчно пари в дебитната карта или имаш други планове за тях. Колко можеш да похарчиш, зависи от кредитния ти лимит. Определя се от банката според доходите, които имаш. Колко е лихвата, зависи от тарифата на банката, но има как и да не плащаш лихва. Затова едно от най-големите предимства на кредитната карта е гратисния период. Имаш право да върнеш парите без лихва, ако спазиш срока, посочен от банката. А ако нямаш възможност да погасиш цялата сума, можеш да плащаш на вноски, но знай, че се трупа лихва върху неплатената сума. А още по-хубавото по някои кредитни карти е, че за покупките си получаваш обратно процент от похарчените пари в края на годината. И хубавото не спира до тук. Кредитните карти имат и допълнителни екстри, например застраховка при пътуване в чужбина. И не забравяй, че кредитната карта е най-добре да използваш за плащане на посттерминал и в интернет. В крайен случай да теглиш от банкомат, защото тогава се прилагат по-високи такси и нямаш гратисен период. Колкото до нашия приятел с рязаната кредитна карта, нямаше да се стигне до там, ако знаеше всичко това.